Темата Гърция ще коментираме сега в това издание на предаването още по темата. В студиото е Георгиос Мавракис, председател на гръцкия клуб в Стара Загора и човек, който изключително сериозно следи обществено-политическите процеси, не само в България, но и в Гърция. Добър ден! Добър ден! Добър ден! Сега, откъде да започнем? Може би от последното социологическо проучване вчера излезе, според тези данни, гръцките партии, подкрепящи спасителните планове, си възвръщат доверието на избирателите. Това е официална информация, която бе публикувана от няколко гръцки вестника. Да, последните 2-3 дена Нова демокрация, като се смята баш дясната в Гърция, излезе на първо място. Но това не означава, че ще може да направи правителство. Между 23 и 25% и дават. Да, да. Което не е достатъчно. Но аз да ви кажа, понеже следа, нали, всеки ден излизат по 2-3 такива проучвания. Да, нормално. Горе-долу съм направил на статистика от 4 проучвания, на 3 проучвания дават СИРИЗА да е на първо място. Разбира се, ще е дерби, това е ясно. Тук в това проучване, което е цитирано и което са няколко агенции са посочени, СИРИЗА е на второ място след Нова демокрация. Да, но това... Да. Но става просто за тенденции. Не говорим за точните цифри, говорим за тенденциите, че са на изключително близки позиции. Да, вижте сега. Значи те... Това ли е голямата изненада всъщност на тези избори? Партията СИРИЗА на Ципрас? На предишните избори от 6 май. Да, на 6 май. Те са последните всъщност, да. Това е една партия, с която от 2009 година, когато имаше другите избори парламентарни, имаше не повече от 5%, 4,60% 2009 година. А сега взе близо 17%. Което, понеже нали, те се разпределиха така силите, партиите станаха в парламента 7. И фактически... 7 по резултати от 6 май говорим. Да. Първата партия е Нова демокрация, втора партия е СИРИЗА, да. По принцип, отначало аз, доколкото разбрах в Европа най-вече, се оплашиха от името на партията СИРИЗА, което е коалиция на радикалната левица. Коалиция на радикалната левица, ако трябва да обясним малко какво е тази партия, откъде произхожда и каква е идеологията. Това е една коалиция на някъде с 8-10 партии и движения, които имат различни политически, те са в спектър политически някъде от ляво на ПАСОК, социал-демокрация, даже до анархисти. Целият този спектър е в СИРИЗА. Крайно леви, можем ли така да ги можем да кажем, една малка част от СИРИЗА, вътре в СИРИЗА, компонентите, участниците, как да го кажем, една много малка част, може да кажем, че са и крайно леви, които, да речем, казват, че Гърция няма друг изход, освен да излезе от евро и от Европейски съюз. Но по-голямата част от СИРИЗА са хора по-умерени, които казват, да, политиката на тези две партии, които са ни управлявали до сега в Гърция, фалирала самата политика, която доведе до фалит на Гърция. Традиционните две партии. Традиционните Нова демокрация и ПАСОК. Левицата, аз имаме на едни резерви, колко е левица. Да кажем, че е ПАСОК. Социалистическата партия. Социалистическата партия, да. Социал-демокрация, която е дясна, неолиберална. Как може да е левица? Не мога да... Да, нали как? Смята се, примерно, както БСП, че е левица. Да не влизаме в този дебат за лявото и за дясното, защото в случая е по-важно, че традиционните, така да ги наречем, две партии, които си разменят управлението последните години, са обявени за едни от виновните, така да кажем, за състоянието на Гърция. Обвинени са и от анализатори извън Гърция, и от бих искал да довърша нека да довършим за СИРИЗА все пак. За СИРИЗА, защото не се знае. Не се знае какво е. Някои хора се плашат, някои... Така. Една голяма част от хората в СИРИЗА са хора леви. Една голяма част са такива, които са били преди в Комунистическата партия на Гърция. Комунистическа партия на Гърция все още я има и има сила в парламента. Последните избори взе 8%. Марксистско-ленинска партия, догматична, мога да кажат някои, които
хора леви, които са антикапиталисти, но понеже Комунистическата партия поддържа все още тезата, че онези държави от Източна Европа, включително България, на така наречения реален социализъм, е нашия идеал на Комунистическата партия. На Комунистическата партия на Гърция, нали, все още продължава това да е идеала. Една голяма част от Комунистическа партия, които смятат, че да, ние сме антикапиталисти, продължаваме да сме антикапиталисти, но онази система в никакъв случай не може да е наш идеал, в никакъв случай не може да влезем в този път, нали, по който... Значи ние оставаме антикапиталисти, защото капиталистическата система е доказала, че не е справедливата тази система, която ние искаме, но няма да правим и онова. Ние ще искаме един социализъм, който да има човека да има достоинство, да има справедливост, да няма един елит, който да управлява по какъв начин аз ще живея като обикновен човек. И общо взето това е. Това ли са основните отличителни знаци на СИРИЗА? Да. Да кажем. Защо се плашат тогава от тази партия? Аз ще ви кажа. Защото СИРИЗА има 4-5 точки, които казват, че ще направи, когато излезе на власт. Първо, ще анулира меморандума, което е, т.е. договореностите, които са подписани между политиците на Гърция близко минало, с Европейски съюз, Международен валутен фонд. План. Така наречения, да. Нямаше ли реформиране на това мнение на Ципрас? Да. По големите медии на Европа се дава впечатление, че има реформиране на мнението на Ципрас. Си промени твърдата позиция. Аз понеже следа, ама почти всеки ден, какво говори Ципрас и каква е позицията на СИРИЗА от край време до днес, аз не виждам абсолютно никаква разлика в позицията на СИРИЗА. Значи, СИРИЗА казва така: ние ще анулираме меморандума, защото е анулиран от самия народ. На изборите 6 май 65% от хората са гласували за партии, които са категорично против меморандума. Това е едно на ръка. Значи, народа го е анулирал. Факта, че Гърция, държавата Гърция, има дългове, никой не мога да го отрече. Значи, трябва да седаме на масата и да преговаряме говорим за дълга. Да говорим за дълга. Да. Това е казал Ципрас. Да. И много мас-медии го превърнаха, че той има ревизиране на неговата позиция. Макар, че имаше видео от една пресконференция, която той даде във Франция, тогава, когато беше поканен от Левия фронт на Франция, от Националния Лев фронт. Той точно тогава каза, че всъщност не можеш да преговаряш за АДА, така нарече той спасителния план за АДА. Да. Трябва да се преговаря за въпросният дълг, за държавния дълг. Точно това бяха думите на Ципрас. И се обърна доста остро към Меркел, което също беше така показателен знак за поведението му за бъдеще. Каза, не може Меркел да казва дали ще има референдум за суверенна държава. Който казва, че трябва да спази предизборните си обещания за някаква по-либерална политика. И по отношение на Гърция и политиката на Франция, която също са... Между другото, и вчера имаше доста остра реакция от страна на временното правителство на Гърция спрямо Международния валутен фонд. Също реакция, която може да се определи като остра спрямо тази международна институция. Госпожа Лангард, тук говорим, нали, персонално Лангард казала нещо, което обидно за Гърция. Гърция продължава да показва удивително отстояване на националното си достоинство под една или под друга форма. Да. Това ли са сигналите всъщност? Вижте сега, има нещо, което трябва да разберем, че нещата не са точно както се представят по мас-медиите. Затова ви каним вас, като независим човек, който гледа различни... Знаете добре моето мнение за медиите. Включително и блогове, да. съм го казал тук, сега, дайте да видим, примерно, какво казва СИРИЗА по този въпрос, за да не кажа, че това е моя теза или нещо... Защото кой съм аз? Аз не съм и финансист, да речем. Така.
Сириза, Ципрас, да кажем, лидера на Сириза, макар че в тази партия не се дава толкова голямо значение, тя не е точно лидерска партия, както са другите партии, сме свикнали, нали. Казва Сириза така, че кризата, първо, това всъщност не е позиция на Сириза само, първо, кризата не е гръцка. Кризата започва, тя е международна, тя е системна, тя е криза на системата. Започва 2007 година да се явява в Америка кризата на имотите, на заемите, прехвърли се в банкова криза и в последствие криза на финансова и фискална криза. Криза на държавите, които не могат да си платят дълговете. Ако беше само гръцка криза, нямаше да страдат в момента и Испания, Португалия, Италия, Ирландия. След малко ще видим и Франция. Да, ама Гърция е в момента в фокуса на... Според Ципрас има по света, значи кризата и конфликтите не са междудържавни. Не е въпрос, че Германия печели или губи, или Гърция печели или губи. Кризата е между финансовия елит, европейски, гръцки, международен, от едната страна, и от друга страна останалите хора, хората на труда, хората, които работят, създават богатствата и ги присвоява финансовия елит. Било на Гърция, на Европа, на света. Гръцкият финансов елит се съюзява с германския финансов елит, когато трябва да защити интересите. И не го интересува дали с това ще е против интересите на народа на Гърция. В случая какво стана? Последните 2 години, докато ни баламосваха по медиите финансовия елит и политически елит на Европа, че вижте колко лоши са гърците, колко са корумпирани, колко са мързаливи, през това време, задкулисно, какво правиха? Повече харчат, отколкото работят. През това време какво правиха финансовия елит и политически елит, моралния в кавички? Прехвърлиха гръцкия дълг от частни ръце на държавни. Горкия европеец, обикновения европеец, който гледа телевизия и си вярва на това, което гледа, до 2009 година, например, по-голямата част на частния дълг на Гърция е било в ръцете на германски банки. Така, въпросните кредитори, които се обвиняват също за едни от отговорните. Вече по-голямата част, за да не навлизаме в подробности, плюс това не сме икономисти. Говорим популярно, това е просто за хората, които не засяга тази криза. Така. Този дълг се прехвърли от частни ръце в държавни. Фактически в момента цяла Европа, всеки европейски гражданин плаща дял от този дълг. Така да, и затова обикновеният гражданин, европейски, средностатистически, започна да се настройва спрямо държавата ви. Аз това казвам. Значи, ако европейският гражданин, множеството му, имаше, как да кажа, остроумието и може това, което казвам, да не е популярно, ако имаше акъла да види задкулисно какво правят, как го баламосват, как го занимават с някаква витрина, без да му казват нещата как са, сега нямаше да стигне до там да се налага европейския гражданин да плаща за дълга, който всъщност са го направили частни лица. Добре, да кажем, някои държавни служители горе, много горе, са си сложили пари в джоба и парите им са в швейцарските банки, а тези неща трябва сега да ги плаща народа. Сега това нещо става във всяка държава. По принцип. Само, че защо в Гърция е толкова остро и критично в момента? Има различни мнения по въпроса. От най-националистични от Гърция, някои среди, до най-по-умерени. Значи, има сценарии, че в Гърция, понеже напоследък са открили находища на
на петрол, не знам какво. Сега трябва Гърция иска да направят така, че да фалира и да могат да безценица да купуват каквото искат финансови елит. Да кажем, че това малко звучи от теория на световната конспирация. Така, точно, да. На което, аз не съм толкова. Просто излагам, нали, една от... различни версии, евентуално. Другото, което Ципрас е казал, примерно, е, че в Гърция в момента, значи в света има една криза. Капиталистическата криза. Има една война между това, което казах одеве, финансовия елит, световен ли, европейски ли, гръцки ли, и останалите работещите хора. Просто в Гърция е фронта на тази война. В Гърция правят експеримента. Това го каза Ципрас преди 2-3 години и аз някак си казвам се, чакай сега, това е нещо като конспирация ли? Така звучи, да. Така звучи, че има един експеримент в Гърция да видят доколко гръцкия народ може да... И защо Гърция, са избрали за таргет в такъв случай. Да. Сега, окей, аз ще кажа друго. Като и без това знаем, че Гърция, Испания, Франция са така на нациите с най-голям потенциал да протестират и с най-голяма нетърпимост към социалните може би именно заради това. За това ли мислите, да? Не знам, може и да е нещо друго. Аз преди 2-3 години бях писал на статия на български за гръцката криза. Всъщност тя кризата е международна, казахме. Но в Гърция има още 3-4 причини, заради които кризата се изостри. В Гърция специално. Да. 4 ги намират някои от анализаторите в Guardian. Кои са вашите 4? Те сигурно са прочели моята стадия. Възможно е. Интернет пространството е разбира се, необятно. Аз съм чел други там икономисти, онова време. Ако искате, кажете ги и ще ви кажа аз, които са на Guardian. Една от главните е въоръжаването на Гърция, което е едно от първите в света, на 4-то място внос на конвенционални оръжия, примерно в света. На първо място в Европа за същото нещо. Цифрите сега не ги знам, но огромно е така парите, които се дават. Това е нещо ново, което научаваме, за въоръжаване. За гръцката армия. Да. Гръцката армия, защото крайно националистични елементи, глупавите в Гърция и Турция изострят нещата. Всъщност играят игричката на онези горе, които искат да продават оръжия. Естествено, това е въоръжения бизнес. Тук има връзка. Въоръжаването има голяма връзка с Германия, Европа. Не само оръжие, не се купува само от Америка. Например, големия скандал, който избухна преди известно време, с подводниците, които продава Германия, една германска компания на Гърция. Подводница, която беше дефектна, така кланяше се на една страна. Германците, дисциплинираните и добре работещи, продаваха такова. И как продават тези подводници? Отива Гърция, казва, искаме да се въоръжим. И компанията, която произвежда тези подводници, казвам пример подводници, това е схемата, която важи за всички останали сделки. Компанията казва, добре, няма проблем, имаме тук нашите банки, ще дадат на Гърция дълг. Ти, министър на отбраната, имаме конкретен случай, който в момента е в затвора и тече процедура. Разследване срещу гръцки министър на отбраната. Бивш министър на отбраната. Заради тази сделка ли? Заради тази. Тръгна се тази сделка и сега почва да се размислят и други неща. Който даже преди години беше и кандидат да стане председател на ПАСОК. Същия човек, Цохазополос, Аки Цохазополос. Като него има много други, които трябва да влезат в затвора. Между другото, това е още не... Казахме ли точките, на които Сириза каза, че ще излезе на... Да, казахме първата, че ще анулира. Ще анулира спасителния план, втората е да вкара затвора. Ще търси отговорност на това. Разбира се, това ще кажем, че всички партии го казват предизборно, нали? Окей. Значи какво става? Казва компанията, която произвежда подводницата. Нашите банки германски ще дадат заем на гръцката държава. На тебе, министъра, ще ти сложим в банката в Швейцария еди колко си милиона и ще ти продадем една подводница, която се кланя, която не е... Той знаел ли е, че е дефектна, да кажем? Това не го знам, дали го е знаел или не. Но това го давам като пример. Добре, да кажем, че това с сделките как стават и по какъв начин и дълга как се увеличава. На Гърция. Това е една от причините, която Guardian изтъква.
въпросните кредитори, начина по който са отпускани тези кредити. Така, лека по лека започват истините да излизат по Гардиан и по не знам други международни. Това са независими анализи, в крайна сметка, да. които така или иначе, който има очи, има интерес или опитство към процесите, ги следи. Да. Кои са още, може би трябва да кажем още две причини, за има тази гръцка криза. За кризата? Да. Това, че Гърция, откакто се родила като държава, взема заеми, като тръгна с приятелите в кавички Англия, Великобритания, с един дълг, прословут дълг от 1830 година, който половината само стигна до Гърция, другата половина някъде по джобовете. И е изчислено, сега цифрите не ги помня, но за последните, примерно, когато аз писах статията тогава и съм поручил много неща, за да го напиша това, за последните 10 години тогава, 2009 беше, 80% от парите, които са изплатени от Гърция за дълг, е за покриване на стари дългове. Тоест, на дългове от преди, да речем, 40 години, 30 години, 20 години. Така. Другото, което е една причина, която, но тя не е толкова важна, колкото първите две, е корумпираната държава, която са направили, са устроили в двете големи партии. Традиционните партии. В България се казва, че гласове се продават, нали, за пари. Да. В Гърция то не се продава, нали, не дават пари на хората, за да гласуват за тази партия, но какво правят? Понеже в Гърция доскоро беше кандидат-депутатите не бяха не с листа, както тук, партията да определи кой ще бъде. Но гласоподавателя слага един кръст на депутата, който предпочита. Преференциална листа. И според кръстовете, така. По този начин се формира една такава връзка между депутата и гласоподавателя. Ще сложим дъщерята и на хубава службичка, примерно гласува за мен. Това е нещо, което корупционни практики. Ако гласуваш за мен, ще ти осигуря, нали? И тук се случва това. Именно. Обещават се постове. И така се нуждат и членовете на съответните управляващи партии. Така. И на управляващите партии. Да. ПАСОК, Нова демокрация за Гърция. Какъв е риска това да се случи с СИРИЗА, така като излизане? Разбира се, че има риск. Така или иначе. Сега, СИРИЗА, аз така доста добре познавам и много членове, доста добре познавам позициите на СИРИЗА. Защо? Знаете ли на какво приличам? На какво мога да оприлича това, което мечтата на хората, обикновените хора от СИРИЗА, горе-долу както бяха мечтателите на обикновените седесари в България началото на 90-те години. Те много трагично завършиха, да. Колкото да излезе, че е противоположно идеологически, идеологически е противоположно. СДС е една чисто дясна партия, като защитава капиталистите определено. Но беше носител на новата идея на демократичните права. Именно, обикновените хора искаха една демокрация истинска, мислиха, че тази система ще доведе до една справедливост, че всеки човек според възможностите ще може да се издига в това общество, каквото са гледали по холивудските филми. Ще бъде алтернатива на тоталитарното общество, да. И какво това и всичко хубаво. Мога да оприлича, че хората в СИРИЗА имат подобни мечти. Романтични очаквания. Може да са романтични, може да са химери, може да е нещо, но знаете ли, има една огромна разлика между левите партии в Гърция и нека да го кажа още един път, в Гърция съвсем по различен начин се разбира ляво и дясно. Да, за това сме говорили, да. То не е натоварено с смисъл на тоталитарното минало, левите хора в Гърция, държавна сигурност и така нататък. Именно. Никога не са били на власт. Левите хора в Гърция разбират, примерно, властта не като една партия да е на власт, някакъв лидер на власт. Зато и казах, аз одеве в СИРИЗА не смятат Ципра за някакъв лидер, който... Не е той с голямата. Да. Смятат, че властта е... Значи самия народ е този, който трябва да управлява. В смисъл, в момента всичките кадри на СИРИЗА правят в Атина и на други места
народни събрания по площадите, както беше движението на площадите, беше тръгнало преди известно време. И там, този път само, че го прави Сириза. Организира го Сириза и хората, които са по квартали, по градове, по села, събират се, поставят си въпроси и се дава едно предложение, че просто, знаете ли, ако Сириза излезе на власт, не може Сириза да управлява като партия, както се познава до сега. Би трябвало ти да управляваш, обикновения човек. Ясно. Разбирам тази вълна в момента, която се опитвате да ни обясните, обаче има два момента. Защо Сириза не успя да състави правителство, когато бе връчен мандата и дали ще успее да направи това, ако... Първото, което защото нямаше достатъчно депутати. Имаше да, това е формално. Депутата. Формално е така. Въпросът е, че тя имаше мандата за няколко дни в ръцете. Да, знаете ли, забелязах по мас-медиите, че имаше една критика срещу това нещо, наистина. В Гърция много яростно и в Европа. Значи въпросът не е да направиш правителство каквото и да е то. Трябваше Сириза да направи правителство с ПАСОК и Нова демокрация. Така, ама това не е ли, тази ситуация не се ли запазва и след 17 юни? Не се знае. Защо очаква се някакво по-голямо мнозинство ли да вземе? Сириза, одеве казах, че на 4 проучвания Сириза го дават на първо място. Да, въпросът е дали няма да се наложи отново да преговаря с останалите партии. Сега, Сириза от край време отправи предложение към другите леви партии. Комунистическата партия и една друга партия, демократическа левица, демократична левица, която всъщност това са кадри, отцепили се от Сириза преди 2-3 години и са направили една своя партия, която е по-близка идеологически до социал-демокрацията. И с тях те имаха последните избори 6%. Тоест за такъв тип коалиция Коалицията на левицата предлага Сириза от край време да се направи. И даже от край време предлага и предизборно да има една такава коалиция между левите партии. Добре. Но представете си, има нещо много важно. Много върви по медиите едно нещо. Значи за спасението на Гърция трябва да партиите. За коя Гърция говориме? Гърците са две. Както и Българите са две. Има Гърция на елита и Гърция на обикновените хора. Има интереси на обикновените хора. Тези интереси са в конфликт. За да стане по-богат, свръхбогатия, трябва да вземе от тебе и от вас богатствата, които ние създаваме. С ръцете си, с ума си. Ние, за да имаме някакви сносни доходи, трябва малко да изкарат те от джоба си. Добре. Това е конфликта важния. Разбрахме, това е в основата. И това е в основата на идеологията на Сириза, между другото. Сега, само две минутки, защото ни остана съвсем малко време. Да ни кажете, защо така тази партия Златна зора се оказа в парламента също? Да. Това е характерно по време на кризата. Историята познава това нещо. Това са крайни националисти или поне така ги определят? Крайни националисти, направо нацисти. Направо, ако видите и... Аз видях един кадър, който ме втрещи, влиза лидера на съответната партия и неговите пазачи, да кажем. Също като... За съжаление, това стана вечерта на изборите. Да, точно така каза, станете. Ако беше станало 1 или 2 дена преди изборите, нямаше да има 7%. взема толкова проценти, но това е изключително асоциацията с хитлеристка партия. Хората, именно. Включително журналисти бяха карани да стават на крака. Именно, това е нацистска партия. И взе 7%. Което никак не е малко. Никак не е малко. Говорим за една страна, Гърция, която е страдала от нацизма, от фашистите. И тук да кажа, че в Сириза има депутат на 90 години, който е свалил германското знаме от Акропола на времето. И представете си, и добре, че този парламент трае само един ден. Да. Въпросът е сега, на 17 юни, мислите, че ще паднат процентите ли? Абсолютно, да. Всичките проучвания дават... Това сочат, да, но все пак дават над 4%. Да. Над 3 е прага. Да, че все пак ще имат. Но наполовина поне. Това не е ли малко притеснително за вас и малко срамно да кажем? Вижте сега. Значи, пак ще кажа за медиите. През всичките години тези, които трае тази така наречената гръцка криза, в Гърция, по всички медии, правят всичко възможно
да кажат на хората, че знаете ли, всички политици са еднакво корумпирани, всички политици всички са маскари, имаме такава тенденция в България от години. Това води, докъде води? Значи да премахнем демокрацията тогава да премахнем изборите. Да, разбрах. Да няма политика, да няма нищо. Значи да има един цар или крал, там как ще се казва, и той да ни управлява, и това е. Разбрах. Ето едната причина. Втората причина, много важна, е, че в Гърция има голям проблем с чуждите финансови мигранти, да се казва, които създават голям проблем наистина в кварталите на Атина. И това се използва не само в Гърция, и в цяла Западна Европа, както видяхме. Добре, последен въпрос за еврозоната. Все повече гърци не искат да излязат от еврозоната, въпреки... Никога гърците не са искали да излязат от еврозоната като множество. Да. Има много хора... 80% давате ли? 85%? Чак 80% не е, но поне едно 60-70% да, със сигурност. Да. Защото, вижте сега, общественото мнение, пак ще го кажа, ставам банален, може би, се сформира от това, което ще кажат по телевизиите. Постоянно, последно време, особено в Гърция, тече такава една пропаганда, че знаете ли, ако се върнем в драхмата, ще се върнем годините от 50-те години, когато Гърция е била много бедна. Тук ще стане ужас. Няма да имаме вносни стоки, няма да имаме лекарства, няма да имаме... няма ли да стане така? Чисто технологически аз ще отговоря с това, което си просто отговаря на този въпрос. Ще стане така в Гърция, когато приложим тези договорености, които политиците на Гърция са подписали с Международния валутен фонд и Европейската общност, без да имат правото от народа. Да, ако продължават тези мерки... Пак се връщаме на спасителния план, срещу който спасителният, така наречения, доказа, че той не може да... Той ще доведе Гърция до извън Европа. Извън еврото. Той. Въпросният план. Това е друга позиция. Това е анализ на много икономисти в Гърция, които твърдят това нещо. Добре, и накрая да ви питам каква е ситуацията, как се усеща тази атмосфера в момента сред обикновените гърци? Наближава сезона, започва туристическия сезон? Това е туристическия сезон, то много ясно, че няма да има много работа сега. За кое? За политика? Не им ли писна на гърците от избори? Как се чувстват в момента хората? Една голяма част от гърците имат една надежда, че ще се променят нещата. Най-после трябва да променим нещата. На гърците им е писнало от тези големи партии, които управляват и лъжат народа. Партии, които ясно защитават какви интереси защитават. И в името на някакво уж правителство, което да стабилизира уж нещата, не искат да се върнем на старото положение, да диктуват от Европа какво да правим, да диктува финансовия елит какво да правим. А кой да диктува? Време е да се смени. Кой да диктува? Народите. Ципрас направи това, което казахте преди за обиколка из Европа, като търси съюзници след левите. То се вижда в Европа има един друг вятър. Така, лявата вълна в момента се говори, че ще бъде... И би трябвало наши народите на Европа най-после да се събудят. Не да отиват на крайно десни нацистски такива идеологии, а на това, което казах, да се събудят и да видят зад колисно какво става. Добре, така да приключим този разговор. Какво очаквате от 17 юни? Лично аз няма да крия, че имам надежда и искам СИРИЗА да бъде на първо място. Винаги съм бил против партии, които защитават капиталистите. И ще направя всичко възможно да отида в Гърция да гласувам, не само да гласувам и да пропагандирам, ако не звучи лошо тази дума. Въпреки, че имам... Тя е натоварена с лоши асоциациите в България. Да, не намирам друга дума в момента, да. Въпреки, че имам един голям проблем да кажем тук, че на 15 юни Клубът на етническите общности ще организира един концерт. И това е традиционният концерт на етносите. И това ми е един голям проблем. Се двоема дали избори в Гърция да убеда още някой друг да дали гласува... политиката или културата? Не знам. Не знам. Да. Аз бих заложила на културата, но... Не, те върват заедно. Те върват заедно. Ако политиката е такава, че не помага културата,
Значи те са заедно, не може да ги. Значи в такъв случай ще трябва някакси да ги съчетаете тези две неща. Така анонсирахме и въпросният... Това е много хубаво събитие за Стара Загора, този концерт на етносите, така че така да приключим с този по-скоро политически разговор за това какво се случва в съседна Гърция с една друга гледна точка, която чухте днес в предаването. Аз ви желая успешна седмица.